Răsărti se malcoi, monce, oi colade, moi colade. Da mai căsi, da de căsi, oi colade, moi colade. Ce neza două genile, oi colade, moi colade. Слушни внучета. Има, бабо! Айде, управете, управете тука. Хубаво управете. До вечера е, бъдни вечер. А така. Послушни. Седнете сега тука до баба. Седнете, моите хубави внучета. И вече сте послушни. Браво. Заслужавате баба да ви разкаже една приказка. Искате ли? Да, баба, разкажи ни, моля те! Добре. Преди много години Господ изпратил своя ангел при една девица. Тя си казвала Мария. Ангелът отишъл и казал: Мария, не се страхувай. Господ ми изпрати при теб с една блага вест. Той ти е избрал да бъдеш майка на неговия син. Ти ще родиш Божи син, когото ще наричат Исус. А Исус значи спасител на всички хора. По това време римският император издал една заповед да бъде приброено цялото население в Римската империя, за да могат да си плащат данъка. Йосиф и Мария, които били вече съпрузи, също трябвало да бъдат приброени и записани в книгите, но те живеели в Назарет, а пък трябвало да отидат в Витлеем, защото родът на Йосиф бил Давидовия род, който живеел в Витлеем. Цяла нощ тръгнали рано и най-сетне пристигнали в Витлеем. А във Витлеем народ, тълпи от хора, деца, тичали нагоре, надолу, било много шумно. Обикаляли, ходили от страноприемница на страноприемница, навсякъде било притъпкано, нямало място за тях. Той обяснявал, че жена му ще ражда. Най-накрая едни добри хора го посъветвали да отиде накрая на града. Там имало едни пещери, в тези пещери пък пастирите си прибирали добитъка при лошо време и те казали на Йосиф да се подслони в някой от тези пещери на спокойно място. Отишли в една пещера, а какво се случило в пещерата? Тогава Мария без болки родила едно момченце. И то било толкова красиво, с руси косички. Тя го повила в пеленки. Йосиф сложил слама в една от яслите и положили младенеца в яслата, която станала неговата люлка. Тогава от небето долетяли много ангели и всички летяли и пели. Алилуя, алилуя, Божи син се роди. Съмнало, ангелите отлетяли, а пастирите си казали: трябва да видим истина ли е това, което те ни казаха и за което те пяха. Отишли те в пещерата и наистина видяли младенецът да лежи в една от яслите, а над него да бдят грижливите родители. Това било преди много години. Та е къща, голяма тишина, голямо чудо. Ама мали, тези палъвници мои, ма обикалям, такава тишина никога не е била в къща. Какъв сме, баба? Ама мислих на пътя да вървя да вътърся. А ти нещо интересно си разправила. Да не е за бъдни вечер, за до вечер. За бъдни вечер. За Исус Христос. За Рождество Христово. О, мамо, тя е много. Ама ти знаеш ли, че няма и време? Трябва да почваме да готвим и че трябва или 7, 9 или поне 11 гозби да направим.
Трябва, хайде. Трябва да се включваме. И децата да помагат. И за всички има работа. Обаче, че... Снахо, Мари. Ей, пак и няма мама. Ида, Мари, тук са, Мари. Добре, Мари. Слушай, до вечера и бъдни вечер. Трябва да почваме да готвим, че няма никакво време. Ами, знаеш ли какво? Диш да извикаш Болестана. Тя че връста и да дойде да ни помогне. Добре, моето пиленце, добре, ще ви дам и на тебе ще ти дам, мама, чакай първо на майка. Добър вечер, добре дошла. Добър вечер, Стопанки. Добър вечер, Болестано, добре си ни дошла. Добре заварила. Че ти знаеш ли каква работа начака, ама че щот си много чевръста, много пъргава и накара снахата Джиджи да те извика. Село Кръдно е създадено преди много-много години по време на царуването на Елтемир. Неговото първо име е Хасът. След което то постепенно разраства, да стигне днешните си параметри. То се намира на 7 км северно от град Казанлък, съвсем близко е. Към момента тук живеят около 4000 жители, едно много голямо село с много разнородно население, бих казала. Тук има много преселници, почти от всички краища на страната. Всяко едно семейство със своите роднини по една или друга причина са се преселили през 50-те, 60-те, 70-те години. Са донесли своите традиции. Разбира се, това е хубавото и красивото. Аз съм родена в едно селце близо до град Елена, на 5 км на изток от град Елена. Еленските села са малки, разпръснати с полите на Стара планина, обаче са много красиви, с много хубава природа и красиви, но много бедни. Как се казва твоето село? Моето село се казва Руховци. Как се е празнувало в Еленско, бъдни вечер, Коледа? Какво си спомняш от детството си? Ами много малка съм била, защото наистина скоро дойде 9 септември, но все пак сварих и това време, когато наистина на тези празници се отдаваше голямо значение. Нашите родители ходиха на гурбет и като спечелят пари се връщаха точно за тези празници, за да се стопли и нашето бедно семейство, като се съберем всички около софрата на бъдни вечер. Как е минавал деня? Ами, с голямо очакване от нас, децата, майка ни, всичко трябваше да приготви, макар и бедно семейство, но всичко на софрата се приготви с голямо желание и с вкус. Тя беше много добра домакиня. Всичко постно имаше на нашата софра. Снахо, къде си, Мари? Тук съм, Мари. Снахо, да знаеш. Слушай, ти ще почнеш да направиш сърмите да свиш. Ще ги да напълниш. Ама и зели ви да има и осна. И важно да няма. Тази вечер седи сам. Идваме, Мари, идваме. И Болестана ще ти помага. А Болестана, ти знаеш какво да направиш? Слага и боба в гарнето, че той много трудно увира. Той ще назабави, да ти кажеш, ще назабави. Чакай сега. А пък ти, бабино внуче, ясен. Ти да идиш, ти отговаря за огнището. Дижиш да донесеш съчки. Ще стоиш до баба си и мамо огъня се да гори, защото той много е важен днеска. Така. Добре. Всички ядава ви да сега. Малко сега ще вас огледам, да видя дали всичко сте пригод да не забравите нещо. Добре. Знаете ли аз какво трябва да направя, Мали? Моята работа е малко по-специална. Крава ми трябва да почна да месе питата, бъднишката за бъдни вечер питата трябва да почна. Ще стиде брашното, бабо, че да е сито, пресито, че да стане хубав кравай. Бабино внуче, ма ти си вече са голяма, вишай каква има и хубава. Че след някоя година ти ще месиш. Тогава да донесеш брашното, ситото, ти ще меситиш. Месала. Щяхме да забравим меса. Тия палавници тук много бяха. Дай, ти месала там да сложим и
да не обръщнени ми тук. А, така може. Черви ти. А, така. А, отивай тогава, сега за брашно. Отива, бабич. Отивай, отивай. А, да взема сега аз тук. Чакай сега. Ягодичката, тя трябва да е марна. А, добре, добре, марна родица, така да съм ес. А, давай сега. Хайде, моето момиче. Дай ми сега и тук. Дай ми сега и тук. Няма на мама. А, дай така, уховича, мама, прошна. Давай, давай, давай. А, така. А, така, моето момиче. А, чакай сега да направя едно кладенче. Чакай да сложим сега малко и така и с очица. А, да направим. Марко, докато така. Ти месиш... Какво? О, Мари, я да вземеш да ни попееш някоя песен. Ами да ви попея, то българските народни песни са хубави. Готови ти. И тамам да мине времето по-лесно. Но ти рекох, мамо, но ти каза. Но ти рекох, мамо, но ти каза. Да не пускаш, мамо, сама Янка. Сама Янка, мамо, на чешмата. Да не пускаш, мамо, сама Янка. Около 5 години съм в село Кран. Иначе съм от Казалнак. Защо дойдох? Ами, хареса ми това село, то е много голямо и е пред Балкана, и въздухът е много хубав, пък и хората са хубави и по-добри тук, отколкото в града. Какво са вашите спомени, свързани с Бъдни вечер? Какво си спомняте от детството? Ами, от детството действително на село съм жемяла, така до 8 клас съм се била там. А и още от обед почваме да гласим ястията за вечерта. Моята майка много точеше баници. О, хляба действително, а той се замества само с лучица и водичка. Нищо не се слага, ни яйце, ни някакви други подправки да се слагат. Защото това е живота на българина, хлябът. И житото, и хляба, то най-много това се тачи. А какво изобразяват тези символи отгоре? Символите се слагат, първо се прави кръс. Отгоре се прави кръс, след това пилянца се слага, така защото една къща без кокошчица, без пилянца и без яйчица е нищо. След това грошче трябва да се направи. Пък може да се направи и кошарка, така да се украси с агънца. Все едно агънца така се има. И слънчеце да се сложи, защото и без слънце живота не е живот. И това е на бъднишката пита. Ами, знаете ли какво? Да слагаме вече бъднишката трапеза. Обаче тя е по-особена. Не като всяка вечер да едем на паралията, така се насядали край нея. Сега ще едем на земята, затова ще внимавате да ни тичате, да ни напрашим яденето. Я да видим. Къде си? Я. Ей, да идиш да ми донесеш ти малко слама. Отивам, а ти да ми донесеш житото. И тогава ще видите какво. И за тебе има работа. Ти ще донесеш месала. Големия. Отивам, дългия месал. Защото е много яденето трябва да се бе. Сега, деца, почакайте да видите каква ще стане. Сега. Първо се нарасва житото. Ей, така, първо жито се нарасва. Ела тук да не речеш там. Така. След житото, на бабино, прибери сега другото жито, а сега се слага сламата. Отгоре върху житото се слага слама. Сламата през зимата, да топли житото, да не измръзни, че на пролет, като изникне през лятото, да има големи класове. Дай сега, баби, на теб. Дай сега да сложим месалата. Върху слама мисля, че първото, най-основното нещо е това, защото Исус Христос е бил положен в яслите, а в яслите е имало слама за тези животни и той вместо там пеленки, други и така нататък, вместо истинско кокошче е бил положен върху сламата. И после второто нещо, което си пак знае, че житцето като се покри, нали така,
То се покрива най-вече от снежната покривка, тя затопля житното зрънце. Спим и жито в нивите, мек снежец покривате, но и за това. Да не измръзне и житото посято в земята. Айде, булки, сега носете яденето. А пък, мамо, ти ще гледаш и ще ги броиш, нещо да не забравим и да напоцещаш, защото то в бързината може и да забравим нещо. Снако, хайде, готова ли си, Снако? Ето, шафа, мамо. Така, шафа. Ето и сърбичките. Сега ще дойде с лозните листа. Хубави станали. Сега ще сложим вкусния посен бор. Айде сега и Боба. Моето момче. В Крън живее от 40 години. Родом съм от Свиленградския край, едно малко селце, казва се Иерусалимово. Майка ми приготвяше трапезата с всички постни ястия, каквито има. Имаше най-различни неща, ябълки, ушав, баници се правеха, постни, сърми, всичко каквото може да се сложи, на масата се слагаше и се казва, че тая вечер се едя само постно ядене. Пък сигурно ще е много вкусен. Ти си отразени. Така. Снахо, мида, да не забравиш, мида, че да не се роят пчелите и до година още повече. Да не забравяйте пчелите. Още повече не да извадим и житото, вареното ще ги да забравят. Децата да не забравят. Мамо, броиш ли, гледаш ли, мамо? Гледам. Добре. Мали, и пуканки. Я тук. Пуканките за децата да ядат, че да не заспят, да дочакат коледарите. Да. Табочето с ракия, мале, забравихме за тати. И виното. И сърми, и пълнени чушки, и зели с ориз, постно, разбира се. Най-важното беше боба, сушените сливи, ние му викаме ушав. Не знам дали знаят тая дума другите, но при нас така се казваше. Всичко това се подготвяше за бъдни вечер, за вечерта. Жито обязателно трябва да са 7, 9 или 11. Даже и понякога, когато някоя къща така е по-бедна, защото не всички могат да се позволят, въпреки че са постни яденета. Но не е грешно да се сложи лук на трапезата и една праса да се сложи, че пък и чесън. За уроки, на децата за уроки. И чесън се слага, и ушав обязателно, орехи и ябълки от градината, защото всеки си има градина. И трябва да са обязателно постни. Така казва старите хора. Блажно не. Блажно са ни еде за пътни вечер. Снако, слагай сега тук. Слагай питата, че и сега стопанина като дойде, той трябва да я разчупи. Така. Мали, кръвайте, кръвайте за богата. Кръвайте забравихме. Кръвайте! Голяма е месал. Сложихме и пак няма място. Дай, има място. И тук. Ай, тук. Не, ей тук. Мали, дай, ей тук. Да има децата да се вземат от пуканките. Така. Свещите! Чакай сега и свещите да сложим и... Молитвата ни е четена. Чакай сега. Така. Да сложим и на всички по една свещичка. И тук да си има. Чакай на кръвая да сложим и... сега вече е хубаво. Помага все богата трапеза да имаме. И сега като седне вече на трапезата и тук, и ще чакаме стопанина, че той знаете ли, сега в обора ще напои добитъка да го нахрани, а пък знаете ли деца какво имаме? Ами в кошарата, агънцата, видяхте ли ги? Да, видяхме ги! Да, а той трябва, то и много важно, трябва да отлъча агънцата от майките. Те през нощта трябва да не спят при майките си, защото цяла нощ искат да случат и майките няма да могат да починат. Затова и той много работа има. Обаче, докато дойде, ще да ви изпее пак една. Изпей. Мама Антонио, продома, Тонио Льо,
като ходиш и село. И село измехани. Прибрах добитъка вече, ушетах му и се прибирам вкъщи. Ама съм взимал и бъдника. Сега ще го сложа до огнището, че да бутува, да не спи, да е бутно, та да можем да дочакаме Рождество Христово, Коледа. А пък и коледарите трябва да чакаме. Те ще дойдат, ще благословят трапезата. А пък ние ще ги почерпим от трапезата, каквото имаме. А да сложим бъдника сега тук. Тати, трапезата е сложена. Тати, децата вече са гладни. Да вземем да седнем, да похапим. Ами да седнем в село. Я всички да седнем тук около трапезата. Бдението над огъня е свързано с раждането на Исус Христос. Защото при всяка родилка се будува цяла нощ, защото там може да продължи нощта, че и през деня. Това е огънят. Ами бъдни, той е бъдник. Бъдника, това значи бъдеще. И трябва да догори до другия ден, да дочака раждането на Исус Христос и да всички да бодърстваме до Него. Да бъдем и ние бодри и Той да ни поддържа духа. Стопанино, его, трябва да прекатиш вечерята преди да почнем да едем. Ама хайде да чуем сега молитвата. Хайде молитвата да чуем. Рачко да каже молитва. Дядо Господи, прости ме, моля ти се от душа, сум и разум на дари ме, та не мога да греша. Запази ми ти сърцето от зли мисли неща, всичко виждаш от небето, то при мен не дей праща. Дай на мама, дай на татя, слави сила и живот, мир, любов на всички братя и добро на наш народ. И браво, братче, браво, братче, браво, браво. Айде да прекратим сега трапезата. А, така. Отче наш, ти, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, във век, както на небето, така и на земята. Насъщния ни хляб дай днес. Прости нам дълговете, както ние прощаваме дълговете на нашите длъжници. Не ни въвличай в изкушение, ала ни спаси от лукавие, защото Твои са силата и славата и волята вовеки. Амин. Амин, дай Боже. А сега да взема и да начупя и питата, че да почнем да вечеряме. Първото парче, стопанке, трябва да сложим на Света Богородица, за крилница на дома. На Света Богородица. Айде сега на всички по едно парче. Айде на всички по едно парче. На старото малко. Когато се пали кандилото и на иконата, слага се първото парче от питата на иконата. Човек, просто ние имаме една вяра в нас. И без тази вяра, като че светът не съществува. Трябва да вярва човек. В нас дълбоко в душата се вярваме. Здрав, стопанино! До година още по-голяма пита да стане. Айде сега, сядайте. Така. Да вечеряме. Я ще си хапнете сега.
Ами, че... я да видим и... Да се хапнем, че да дочакаме коледарите. Да, коледарите ще дойдат. Много вкусно. Много вкусно. Мали, много вкусно. Много вкусно. Дядо, ние кога ще станем коледари? Ще станете, дядо, като пораснете. Коледуват млади момци и млади мъже. Те се събират 2-3 месеца преди Коледа и почват да разучават коледни песни. А когато наближи бъдни вечер, те се събират в една от къщите, обличат се, на краката слагат навуща, слагат ямурлуците, на главите се слагат калпаци, окичени с пуканки, в ръцете се държат красиви шарени геги, които също са окичени с чемшир и пуканки. Така, след полунощ, те тръгват от къща на къща и почват да благословят домакините за здраве и берекет. Домакините пък ги почерпват с каквото има на трапеза. Сега ние ще ги чакаме и вие като пораснете ще станете коледари. Като малък, като ученик, съм наблюдавал коледарите как ходят. После ние също сме ходили да коледуваме, но като наближи Коледа, нашите родители ходят в гората и секат дълги пръти. Тези пръти се оправят, окастрят се, изглаждат се и после вече на Коледа големите ходят през нощта, а пък ние малките сутринта, като са разсъмни, взимаме прътите и тръгваме от къща на къща с едни торби прикачени през рамо. Защо с такова нетърпение са чакани коледарите? Чакат с нетърпение, защото те са много весели хора. Те в къщата, просто живот оживява самата къща, а песните им са толкова звучни и със съдържание. И като че ли от цяло лято и есен и преди Нова година, това е най-големия семейен празник. Всички са събрали децата от най-малките до най-възрастните вече. Стара майка, стари дядо. И всички се радват и с нетърпение ги чакат, защото това е много весело, много хубаво. Вярвате ли, че действително те ще донесат и здраве и берекет на дома? Да, действително, че ще донесат, защото те идват с добри помисли. Бъдни вечер и коледуване, вие сте автор на сценариите на тези обичаи. Трудно ли беше да ги направите и въобще как протече процесът? Не е трудно. Правя го с много любов, с много желание. И най-вече заряда ми го дават хората, с които работя. Те са едни прекрасни хора. Жените, които се отзоваха веднага на моята покана, децата, които се отзоваха на моята покана, нашенци, които приеха това като предизвикателство, всички ние заедно, труда ни е взаимен. Разбира се, плод на много репетиции и най-вече желанието за работа. Мари, доле, бяла, доле, като мете звори, не найде ли бяла, доле, моя меден кавал. Найдох, млади момко, на мама го дадо, съндах да го тури, момко, да се не изгуби. Няма ли да дойдат тия коледари вече? Я да погледнете да видите, идват ли коледарите ни? Идват ли? Я да видим. Я до вратника, идете вече. Иде, ни, не господине, че ти... Я да вземам бъкъцата, аз ще видим да посрещам коледарите. Айде да идем да посрещам коледарите сега. Те ще ни изпеят песни, ще ме благословят за здраве, за берекет. Ти нося добри вести, стани, стани, нине, нине, господине. Добри вести, коледарски, стани, стани, нине, нине, господине. Thank you.
походи.